Здравейте, приятели на YouTube! Благодаря ви, че гледате моите видеа. Днес видеото съм го заглавила топ 3 места, които си заслужава да посетите, ако дойдете в град Пазарджик. Това е снимка на самия център на града, но няма да говорим нито за центъра, нито за основния атракцион в града, който предполагам, че доста хора са посетили, а именно парк Остров Свобода. Ако не сте го посетили, моя съвет е да го направите, тъй като е изключително интересно и забавно. Има зоокът с лъвове, тигри, маймуни, най-различни екзотични животни. Има много интересни атракциони за малки и големи, така че ако някой да го е направил, време е да го направи и да посети това място. Лятно време има едно влакче, което прави вълнуващи разходки на целия остров. Незабравимо приключение. В другия край на острова има едно езерце, на което може да покарате водни колела. Всичко това е абсолютно безплатно, така че заслужава си. Но сега пак казвам, няма да говориме за острова. Въпреки че е супер привлекателен за посетители, но местата в днешното видео, които съм избрала, не са по-малко привлекателни. Първият обект е с историческо значение, а другите два са подобни на острова и са също толкова интересни за посещение. Ако останете с видеото, ще разберете. Това, приятели, е часовниковата кула на град Пазарджик. Моля да не се греши с сградата с часовника на центъра. Кулата е построена през 1742 година и е висока цели 27 метра. Разполагала се е в средата на Татар Пазарджик, както е старото име на града, и се предполага, че е служила за часовник на града. Върху плоча, намираща се върху самата кула, има надпис, който гласи: "Честният Ибрахим ага ни удостои с направата на тази кула, която бие час по час и весели града." За съжаление обаче, през 1923 година, след Чирпанското земетресение, кулата е разрушена и се възстановява едва чак през 2010 година, благодарение на пазарджишки общественици. Кулата е възстановена почти в същите си размери. Нейното откриване е на 21 май, когато е и празникът на града. Църковният празник Константин и Елена е празникът на нашия град и затова върху кулата в тяхна чест са поставени и фигурите им, което прави кулата още по-атрактивна. Непременно дойдете ли в Пазарджик, си заслужава да я видите. Сега продължаваме с другите две места, които си заслужава да посетите. Под номер 2 съм избрала най-новата придобивка на Пазарджик – Градината на света. И ще завършиме с парк, но не парк Остров Свобода, а парк Стадиона. Ако смятате, че ще ви бъде интересно, останете до края на видеото. Това пред нас, приятели, е Градината на света. Поредният обект, който аз лично препоръчвам да посетите, ако дойдете в град Пазарджик. Наречена е Градината на света, защото под всяко знаме, което вие виждате, има къстче земя, характерно само за тази държава. Флора, характерна само за дадената държава. Страшно интересно, защото има доста държави с обичайната за тях растителност и почва. Има табелки на всяка една, която описва от коя държава е, какво точно е растението и така нататък. Мисля, че е доста интересна, тъй като аз лично, като се разхождам и обръщам внимание на всяка по-отделно, имам чувството, че се пренасям на тази територия. Има доста от растенията, които по принцип не биха вирели тук в България и се надявам да оцелеят при едни добри грижи. И като цяло да се запази
този облик, който всички вие виждате в момента на видеото, тъй като в България знаем, че се създават много такива интересни проекти и туристите, наши и чужди, им се радват за известно време и след това се занемаряват, не се полагат необходимите грижи, просто е отвратителна гледка. Надявам се това да не се случи с тази прекрасна градина на света и от община Пазарджик да се грижат за нея. Преди време също беше така приветлив парк тук, макар че имаше далеч повече дървета. И на 21 май, който е празникът на град Пазарджик, църковният празник Свети Константин и Света Елена, е празникът на нашия град, се провеждаше доста пищен, така да се каже, по разговорно му събор. Имаше много атракциони и така нататък забавления, но вече по този начин, както изглежда, с този естетически вид и с този така оригинален проект, смятам, че се получи много хубаво. Всеки път, когато идвам да се разхождам тук, се пренасям сякаш на друго място. Те не са едно и две места. Като минавам по всяко едно триъгълниче, се пренасям на дадената територия. Това е така най-забележителното и приятното тук, атмосферата като цяло. Така че моята препоръка към всички вас е непременно дойдете ли в Пазарджик, заповядайте в градината на света. А сега преминаваме към следващият обект, който също е не по-малко интересен за посещение. Това красиво място е парк Стадиона. Намира се непосредствена близост до стария стадион на град Пазарджик, на който някога са се провеждали мачовете. Сега град Пазарджик си има нов стадион за местния клуб Хебър, но в момента говорим за това уникално местенце с невероятна природа и чист въздух. Уникално, подходящо за разходки, децата да играят на воля, има атракциончета, могат да карат велосипеди, да играят на топка, изключително огромно пространство и предразполага за едно прекрасно преживяване. Това езеро пред мен, освен със своята красота, която ни пленява, предлага и един безплатен атракцион, а това са водните колела. Знаете на много места, че се заплащат, тук е съвсем безплатно. Другото, което предлагаме тук в стадиона е, на който обича повече да върти педали, е карането на рикши. Като цяло местенцето е прекрасно. Във всеки един сезон от годината си заслужава да бъде посетено. Така че моят съвет към вас е, дойдете ли в града, заповядайте и в парк Стадиона.